И така, пътеката на Сараяр. Доста е стръмно, изкопано от водата. Отдолу пристига Батишор. Да го видим докъде ще стигне. След него пристига Хлебаров. Да го видим той докъде ще иде с новата гума. Той нещо по-бавно се движи. Аз като гледам май не ще го снимам. О, до тука горкият. Опа, ексцесия. Ексцесия. Така е. Сега как ще го обръщаме, не знам. Ексцесия. Трудно, не е лесно. Отдолу иде още една мотористка, ама тя нещо много бавно се движи. Я да я видя къде е тя. Ох, тя скоро няма да се покаже. Ей, там долу. Там долу се види един каскет, ама га ще доди Господ знай. Чакай да спра, че пак ще пусна после.